Добър ден! Вие гледате предаването "Важните". Аз съм Ралица Дикова. Честит празник! Днес е Гергьовден, денят на храбростта и българската армия. На 6 май почитаме свети великомъченик Георги Победоносец. Той е един от най-почитаните светци, мъченик за Христовата вяра в източно-православната църква. Известно е, че по време на турското робство в България не е осквернен или разрушен нито един манастир или черква, чието патрон да е свети Георги. Още от понеделник започна подготовката за провеждането на въздушната част от военния парад в София по случай честването на Деня на храбростта. Стана ясно обаче, че само един хеликоптер ще участва в парада. Според специалисти разполагаме с Ми-17, 17 броя, Кугари, 12 броя, Бел-206, 6 машини. Изправна от целия този автопарк само една машина ли е? Хората питат, след като беловете са заземени, на какво ли се обучават начинаещите ни пилоти на вертолети? За мнозина цялата ни армия е една имитация, да минават дните и да получават заплатите си. Няма никаква визия за това какво трябва да представлява и затова биват пробутвани спорадични и никому ненужни покупки, като тези на Спартан, Кугър и бронетранспортьорите Ми-117 и То-7 на броя. Какво се случва с армията ни, ще коментираме днес с нашия гост, депутатът от Патриотичния фронт Славчо Атанасов. Нека да припомним, че висшето си образование той завършва в Висшето военно-артилерийско училище Шумен с чин старши лейтенант. По-настоящем е капитан от резерва. Ако имате въпроси или коментари, телефонът е 032 260 485. Добър ден! Благодаря, че приехте нашата покана да ни гостувате в студиото и разбира се, честит празник. Добър ден и на нашите зрители. Преди да започнем сериозната тема, ще ми се да поздравя всички именници на днешния ден, а те са цели 171 хиляди в България, а в самия Пловдив 11 хиляди. Така че да са живи и здрави, да им е велико името, носят едно велико име и в края на краищата да изкарат един хубав празник. Също така, вече по същината на темата, ще ми се, преди да започнем да коментираме нещата от състоянието на нашата армия, ще ми се да поздравя и всички офицери, сержанти и войници от българската армия с професионалният им празник, защото българската армия през всички тези години на безвремие, както знаете, че ги наричам тези 25 години, истината е, че тя остана така с един сравнително висок рейтинг сред българския народ. Но тази армия от първостепенно или от второстепенно значение за държавата, защото за хората остава някак в страни информацията, но ние много често чуваме за орязване на бюджета. Какво да ви кажа? Много тежка и тъжна тема захващаме днес, точно на професионалния празник на българските войници и офицери. Но ще ви кажа, че в момента и така и аз, човек, който съм завършил военно училище и съм си офицер от българската армия, трябва да ви кажа, че състоянието на нашата армия в момента е изключително недобро и бих казал, че по-скоро е гражданска защита, отколкото българската армия. Даже ще кажа силните думи, че в Конституцията пише, че армията гарантира целостта и независимостта на българската държава. Това го пише в Конституцията. Но за жалост състоянието в момента, с което и като техника разполага нашата войска, а също така и числеността й, категорично не могат да гарантират националната сигурност на България. Това го казвам най-отговорно. Да продължим тази тема, защото в момента се говори, че закупуване на изтребители е приоритет. Това ли е най-необходимото на въоръжение в момента? Вие казахте... Добре, ние ще закупим изтребители, ето казвам го, обаче хайде да помислим и от другата гледна точка, самият кадрови потенциал на армията. Значи, за да тези изтребители да бъдат управлявани, също трябва да бъдат управлявани от много добри лици, много добри пилоти. Каква подготовка в момента получават нашите лици? Почти никаква. И това е един много сериозен проблем. Ами нека да не говорим само за военно-въздушните сили, за сухопътните ни войски. По мое време, преди 25 години, ще ви кажа, че българската армия разполагаше с 4000 танка. Имайте на предвид, ние, каквото и да се говори за Тодор Живковото управление, именно тогава нашата армия беше в буквалния смисъл на думата въоръжена до зъби.
Ние имахме повече танкови от, например, турската армия. Повтарям го, малка България имаше повече танкови от турската армия. Да не говорим за оперативно-тактическите ни ракети и за ракетните войски, които бяха най-добрите на Балканите и категорично гарантираха националната сигурност на държавата ни. Впоследствие, помните какво стана, ракетите ги нарязахме за скрап, танковите ги нарязахме за скрап, част от старите танкови подарихме даже на Македония и в момента заговори за една модернизация. Модернизация се прави с много усилия, с възможности, с пари и с най-вече желание. Истината, че... Отново беше подновено думата модернизация да я повтарят много от висшите генерали и от хората в Министерството на отбраната. Дали считате, че тази година това може да се случи? Ами как да се случи, като ще ви кажа, че нашите войници в момента професионални, тъй като ние вече нямаме редовна армия, нашите войници професионални купуват обувките си, така наречените на жаргон кубинки, ги купуват от руския пазар, което е срамота. И е срамно, и е обидно. Да ни ви кажа, че като гледам момчетата на парадите, някои от момчетата са с скъсани дрехи, с скъсани униформи и закърпени. До там сме стигнали. За мнозина обаче, които в момента гледат това предаване, ще кажат, че на нас такава като брой численост армия от миналото не е необходима. В доклада си обаче за състоянието на военните сили, който е публикуван в страницата на Министерството на отбраната, аз го четах, се появява тезата, че слабото ни въоръжение може да доведе до частична загуба на суверенитет до 2020 година. Според вас, кои са най-големите заплахи за сигурността и дали наистина тези хора, които казват, че ни трябва армия, са прави? Тези хора, които казват, че не ни трябва армия, ще припомня един постулат, който винаги е властвал през вековете. Този, който ни храни своята армия, се налага да храни чуждата. Това е просто доказано в вековното развитие на света. Това е безспорен факт. Когато нямаш силна войска, когато нямаш войска, която да гарантира националната ти сигурност, тогава ставаш удобна мишена и, да ви кажа, олекваш, ако щеш, в дипломатическите си отношения с другите държави. Аз ще ви дам един пример с Верно, изключително богата държава. Някой казва, че не я пазят банките, Швейцария, но Швейцария, малко хора знаят, че имат една от най-добрите армии в света. Повтарям, Швейцария, държава много по-малка от нас, разбира се, доста по-богата, има една от най-добрите армии в света, с най-висока боеспособност и с най-бърза мобилизационна подготовка. И знаете, че там всеки мъж в Швейцария до 45 годишна възраст съхранява въоръжението си в къщата си. Нека да дадем думата на зрителя. Ало, добър ден, слушаме ви. Добър ден, първо честит празник. Честити на вас. Слушам разговора. Ами само ще кажа едно. Лесно се руши, ама трудно се строи. Да се строите го да един кусками. Според вас, тъй като темата ни е има ли българска армия или трябва да се върне наборната служба? Защо си го разрушихме? Лесно се руши, ама трудно се строи. А стройте го сега. Даваме клетва в парламента, после като почнем крадени, айде сега да ги почнем. Добре. Много лесно народа да налива пари, и да живеем на гърба на народа е много лесно. Госпожа Дикова, ще ви дам съотношението на силите, без, разбира се, фактите, тъй като се водят секретни сведения, без, разбира се, степента на въоръжение, но ще ви дам съотношението на силите в жива сила на Балканите. Знаете, че нашата армия вече няма и 30 000 човека. В същото време Турция е с 900 000 армия, Гърция е с 210 000 армия, Сърбия е с над 100 000 армия и Румъния с над 250 000 армия. Това са нашите съседи. В същото време ние с една армия, която се събира на един средно голям стадион, как виждате и как мислите, че можем да отстояваме националната си сигурност, не дай си Боже да се наложи армията ни да бъде използвана в едни бойни действия. Като имате на предвид, че ние постоянно разчитаме на другите в момента. Ето, ние казваме, НАТО ще не пази, прословутата точка номер 5 от устава на НАТО, че щом си член на Алианса, в края на краищата Алианса поема гаранция за твоята национална сигурност. Както казваше един ваш колега журналист, да, ама не.
тъй като нека да ни забравяме, че Гърция и Турция също бяха натовски държави, но се сбиха за Кипър. Сбиха ли се? Сбиха се. 1974 година, знаете, операция Афродита на турските въоръжени сили окупира половината част от Кипър и все още в момента Кипър е разделен на две, на турска и условно ще кажем, на гръцка част. Така че виждате, че дори натовски държави в един момент, когато им се изострят отношенията, в края на краищата всеки, както се казва, трябва да има мъжеството, силата и възможностите да защити своя суверенитет. Казвайки мъжеството, аз ще ви задам един такъв въпрос, защото всички знаем, че преди няколко дни министърът на отбраната Николай Ненчев призна, че му е предлаган подкуп, но той не е инсизирал разследващите органи. Не подкопава ли това негово изказване вярата в институцията? Аз коментирах този въпрос пред един ваш колега преди няколко дни и казах следното, че когато това стане, две неща се правят. Съжалявам, че го казвам, все пак вие сте представителка на медиите, но тези сигнали светкавично се дават в прокуратурата, повтарям светкавично, и тъй като става за министър въпрос, директно се дават тези сигнали на главния прокурор. И второ, светкавично се уведомява неговия пряк началник, а неговия пряк началник е министър-председател. Точно. И чак тогава вече, евентуално, може да се говори с медиите. Той направи точно обратното, тръгна чрез медиите, което е много несериозно и не е професионално, без, разбира се, да имам никакви лични чувства към министър Ненчев, но това наистина създава едно, как да ви кажа, усещането, че едва ли не всичко в България е предсрутване, щом на един министър се предлага подкуп и даже доколкото разбрах е имал заплахи за сигурността си. Така че виждате докъде сме я докарали. Вместо прокуратурата светкавично да реагира, но той трябваше да подаде този сигнал и тези наглеци, които са опитвали да го подкупват, в момента трябваше да са в ареста, а доколкото чувам, това нещо не е станало. Нашите зрители са сами да си направят сметката какво се случва наистина в България. Как се отнасяте към предложението на мнозина да се върне наборната служба? Това решение ли е? Вижте, това е много сложен въпрос, но в същото време знаете позицията на Патриотичния фронт. Ето, аз съм бил 5 години в казарма. Много от нашите момчета на моя възраст и по-млади от нас също минаха през редовете на българската армия. Имайте на предвид, че може много така консервативно да звучи, но много по-напреднали държави от нас имат наборна военна служба. Точно. Например, една Австрия, която е несравнима сравнение с нас като икономическо развитие, културно, ако щете, тя има наборна военна служба. Една Швейцария по същият начин. Да не говоря и за други държави. Давам държави, които са и по-малки по територия от нас. Направиха дори австрийците референдум и швейцарците дали преценяват дали да имат професионална армия или да имат наборна. Смятайте, че тези референдуми бяха спечелени с над 70% от населението, че тяхните момчета трябва да служат в редовете и да отбият военната си служба. Верно, военната служба не трябва да е както беше на времето, по Тодор Живково време, 2 години, с задръжките даже ставаше 2 години и 3-4 месеца, но истината е, че най-малкото нашите момчета трябва да се научат елементарни неща да спазват. Ако щете да се научат пушка да държат в ръцете си. В момента това не става. И най-малкото да се научат да реагират при природни бедствия, защото в армията се учи и това. Само че ние в момента сме тотално неподготвени. Ето видяхте какво стана в момента. Господ като реши да наказва нещо, праща бедствия. Видяхте какво се получи в Непал. Нали, не дай Боже да станат такива неща тук в България. Нашето население е тотално неподготвено за такива бедствия. Тези неща се учат точно в българската армия. И според мен един български мъж, това е и не само убеждение на моята партия, но и на самия мен, един български мъж би следвало да премине през военна подготовка, просто задължително е това. В същото време, помните, на времето в училищата дори имаше военно обучение, но в момента и това обучение го няма. Трябва ли да се върне то? Според мен задължително. Задължително това е добре за всички нас. Ами, както казах, нека да ни предизвикаме Бог, но
да се получат някакви бедствени. Става въпрос само, нали, да защитаваме родината си, ако някоя държава нахуе в България. Но става въпрос за такива сериозни природни бедствия. Ами той няма, това момче, което не е минало през такава подготовка, той не може да защити собственото си семейство. Той не знае как да реагира в такива ситуации. Не знае какво да направи. Така че в това отношение българските момчета са определено усъкатени като развитие в тази насока. Верно, в армията имаше и много глупости. Това е истината. 5 години съм бил по службите, после в военно училище, после по части, но все пак там се получаваше една подготовка сериозна и най-вече тези момчета, още близо, така ще ги нарекат деца на 18 години, възмъжаваха при малко по-сурови условия. В момента вие виждате, че голяма част от нашата младеж категорично не е подготвена за едни предизвикателства на времето. Думите кадри и реформи много често са споменавани напоследък. Говорим и за предложението на Николай Калфин, на министър Калфин за реформи. Какво смятате вие? Трябва ли да бъде така, колкото той го предлага? Значи, при всички случаи трябва да има реформи в България. Не само в армията трябва да има реформи, но трябва да има реформи и в социалната политика, както самия Калфин го казва. Трябва да има реформи и в правосъдната ни система. И тези реформи трябва да станат много бързо, защото усещате ли как думата реформа започва да се изхабява от употреба? Тоест, ние говорим само за реформи, но в същото време народът и хората не виждат нещо реално да се прави в момента. Но тези хора, които сега са служители там, като че ли аз оставам с впечатлението, че вече не знаят кога действително ще бъдат пенсионирани, каква ще бъде възрастта им, какво точно ще се случва с тях. Всяко следващо министерство, всеки следващ министър, който идва, винаги има някакви идеи за тях, но те не се реализират, докато хората стоят в очакване. Ами аз ще ви дам една прогноза. Ако наистина не станат сериозни промени в българската държава в близката година и половина, аз ще ви кажа, че ние ще бъдем изправени пред сериозен обществен и социален трус. Защото на народа му писна от всичко. Буквалният смисъл на думата. Вие знаете, че аз всеки ден общувам с хората, такава ми е натурата, че постоянно контактувам с най-различни съсловия. Просто на всички им е дошло до гуша от това, което става в България и най-вече от тази нечувана, безчовечна корупция, която се шири навсякъде. Това нещо убива морала, менталитетът и вярата на българския народ в нещо по-добро. А това нещо е най-опасно. Тоест, народът тотално да се обезвери и, както се казва, всеки да се свие в своята чурупка и някак си да оцелява. Не е добре това нещо. Не е добре. И когато тези неща станат, тогава държавата е изключително слаба, изключително неподготвена и тогава идват вече и трусовите. Трусовите от всякакво естество. От политическо, ако щете, природни бедствия. Ето виждате, ние в момента с едни свлачища не можем да се справим. Предлагам сега да направим един рязък завой на нашата тема в предаването, защото няма как да не ви попитам относно високите данъци и подписката, защото вие, Патриотичния фронт, общинските съветници, внесаха тази подписка вчера в Общинския съвет. Лично вие какво очаквате да се случи? И забележете, събрахме само за една седмица 6000 подписа. Това е нещо изключително сериозно. Това показва изключителна активност на пловдивчани и това показва, че пловдивчани наистина искат по-ниски данъци. Ние предлагаме нещо много простичко. Данъчната система на Пловдив и таксите да се върнат по времето на моето управление. Ние как можехме да управляваме Пловдив 2007-2011 година с много по-ниски данъци и спомняте си, на господин Тотев оставих една община, която имаше нулев дефицит. Тоест общината ни беше задлъжняла и нямаше никакъв дефицит. И то с много по-ниски данъци, но забележете, аз имах събираемост над 94-95%. Тоест вашата идея е намаляване на данъците, но по-висока събираемост. Това не го казвам само аз, това го казват всички икономически експерти
Има една прословута скала на Лавал се нарича, Да. френски икономист, който казва следното: колкото по-високи данъци, толкова по-ниска събираемост. Колкото по-ниски данъци, толкова по-висока събираемост и толкова по-жив бизнес. Защото бизнесът е този, който трябва да разкрива работните места. А бизнесът, какво мисли той по въпроса? Вие направихте ли срещи с тях? Направих, разбира се, и то много. Подкрепят ли? Бизнесът е категоричен, че данъците, между другото, особено дребният бизнес, който е основата на България, гръбнака на българската икономика, ние имаме много малко едри бизнесмени. 90% от бизнеса в България е дребен и среден бизнес. Те са категорично за връщане на данъците по време на моето управление, защото даже някои от тях, и то не малко, фалирах в резултат на тези данъци и излезнаха сегашните данъци, излезнаха не малко хора, и то млади хора на улицата, защото този бизнес фалира. Част от бизнеса фалира. А друга част, какво направи? Прихвърли част от фирмите си в други общини, за да плаща по-малки данъци. Мисля си обаче, не може ли вместо ту да се увеличават, ту да се намаляват тези данъци, да се използват някакви други средства за стимулиране на инвестициите в Пловдив и развитието на града? Инвестиции се стимулират в Пловдив с няколко неща. На първо място, данъчната политика е изключително важна. Тя е много важен сегмент в стимулирането на една икономика. Ако щете на местно ниво, ще говорим за пловдивската икономика. Да. Тя е барометъра. Данъците са тези, които са в сърцевината на една икономика. Дали ще се развие икономиката добре или ще тръгне надолу, много е важно да балансираш своята данъчна политика. В момента аз отговорно твърда, че тези високи данъци, които се въведаха в Пловдив, ни довеждат до нищо добро. Значи и самите домакинства, обикновените домакинства страдат от тези високи данъци, самия бизнес също страда от тези високи данъци. Вместо да разкрива работни места, той закрива. Вместо да плаща данъците в община Пловдив, той съответно една немалка част от тях регистрират фирмите си в други общини. Второто, на което, за да се привлечат инвестиции, е категорично да няма рекети, да няма изнудване от страна на управляващите. Това е другата много важна тема. И инвестициите сами ще се дойдат. Когато имаш една добра данъчна политика, която облагодетелства и не само обикновеното население, но и бизнеса, когато имаш една администрация, която ни изнудва бизнесмена и не го гледа в ръцете какво ще му подаде, за да му, както се казва, да му даде зелена улица на неговия проект, то тогава инвестициите сами идват. Както виждате, в Пловдив не са се засилили толкова много инвестициите. Ние се хвалим, че пловдивските медии се радват, че виждате ли, и дошъл някой инвеститор, но той не идва в Пловдив, той отива в съседни общини, ако забелязвате. Да засегнем и темата с изборите, защото те все повече наближават. Всички за сега ще се борят срещу Иван Тотев. Аз обаче ще задам един такъв въпрос. Какви са според вас неговите грешки, освен данъците? Първо, разду неимоверно много администрацията. Значи той не случайно беше казал, знаете, у нея прословути записи на неговите партийни събрания, кой откъдето артиса, аз го прибирам в общината. Да. Извинявайте, но Пловдивската община не е ПУЦ. Пловдивската община е втората по големина в държавата и така наречените калинки, както са вече прословуто стана, прословуто името калинки. Т.е. калинка значи неподготвен администратор, който изобщо не си е на мястото и който само защото е член на дадена партия е на това място. Калинките много сериозно бяха назначени в общината. В същото време бяха уволнени изключително сериозни специалисти от общината, които, повярвайте, бяха повече от 15-20 години там. Т.е. опитни хора. Ще ви дам последния пример, който беше фрапираше и най-малкото, за да не бъда голословен, и най-малкото беше скандален, е уволнението на един Йохан Девлетян, който в културата, той е институция в културата. Той е сменил 7 кмета преди да дойда аз и да дойде господин Тотев. В същото време този човек подготви за Европейска столица на културата, изнесе на гърба си всичко това. И накрая, както се казва в кавички за благодарност, го уволниха без дори да му дадат даже един букет цветя. Такива хора не се изграждат за един ден. Това е другата грешка, която Иван направи в своето управление.
уволни близо 80% от старата администрация и я замени с на моменти крайно неподготвени хора. Вижте, той в момента от липса на административен капацитет работи почти изцяло с мои проекти. Нали? Много ме критикуваше, че съм нямал проекти. Той работи в момента с почти изцяло с проекти от моите. Маркираме, кои са тези проекти? Трите му най-големи проекта са създавани по моето управление. Водния проект 144 милиона. Говоря за мегапроект. Да. Транспортния проект 44 милиона. Онкодиспансера 11 милиона. Тези три проекта, които са му най-големите, всички са създавани по старото управление. Той просто ги наследи. Да не говоря за още 24 проекта, които бяха в Министерството на регионалното развитие разработени. Беше друга темата, че умишлено ги задържаха тогава. Той в момента работи с тези проекти. Искам обаче и нещо друго да ви попитам, защото мисля, че преди 2 седмици Иван Тотев заяви подкрепата си за архитект Илко Николов за председател на Общинския съвет. Какво е мнението на Патриотичния фронт? Аз смятам, че Иван Тотев не може да заявява такива подкрепи, защото това нещо ще го решат пловдивчани на изборите на есен. Аз си представете, че господин Илко Николов няма силите да влезе в Общинския съвет. Тогава какви подкрепи ще заявява Иван Тотев от името на пловдивчани? Ало? Ще помолим нашия зрител отново да се свържи с нас. Чувате ли ни? Да, чувам. Здравейте, слушаме ви. Моите почитания към Славчо Атанасов. Атанасов, мога ви кажа, че моята фамилия, моите приятели, няма да си кажа фамилия, защото се излиза, че аз така са фала. Гласувахме за вас. И накрая какво стана, че не кажа кой мамен взе властта. Ще разсъждение. В момента, когато правите данъци, възхищавам се, одобрявам ви, обичам ви. Не мога да... Просто всяка една насока. Те не могат да намерят едно минуше за вас. Вие живеете в панелен блок. Вие тук направихте апартаменти, раздавахте на бедните. Покарен са. И най-добри вашия приятел, който лично го познавам, кмета на Тракия, не казва името, вие го направихте човек и заби ножа в гърба. Как може да имате такива приятели? Буквален ви са, знаете. Добре, честит празник ви желая и весело изкарване на днешния ден. Друга грешка, която се направи много сериозна, аз може би цяло предаване няма да ми стигне анализ да направя, тъй като аз също съм правил грешки, но съм имал силите да ги признавам. Също съм правил грешки в управлението и вие го знаете това, но съм имал очите и силите да си признавам грешките. Другото, което беше много негативно и се получи недобре, беше отмяната на новата жилищна политика, това за което този човек така спомена с едно изречение. Ние просто с един замах щяхме да решим тотално проблема на всички хора, чакащи 20 години за жилища. В същото време в общината щяха да влезат много свежи пари, щяхме да купим абсолютно чисто нови жилища, а тези жилища, които в момента са общински и са стари по 15-20 години, щяхме да дадем възможност на хората да си ги закупят. Това, между другото, е първата крачка, която покойната Маргарет Тачър е правила, когато е дошла на власт, за да акумулира свежи средства в едно управление. Тук ставаше въпрос за десетки милиони левове. Не знам защо, поради каква причина новата жилищна политика беше отменена още на първата сесия, когато господин Тотев дойде на власт. И по този начин, знаете, на опашката чакат няколко стотин семейства, над 750 семейства чакат. В същото време свежи пари ни влезнаха в общината от тези продажбата на старите жилища. Нека да се спре до тук. Добре. Аз ви благодаря, че на този ден бяхте заедно с нас и с нашите зрители, разбира се. На тях им пожелавам хубав ден. Утре сесия на Пловдивския общински съвет, която DCTV предава директно. Ако има възможност, в 13:30 гост ще бъде директорът на Регионално-историческия музей в Пловдив Костадин Кисьов. Довиждане и останете с програмата на DCTV.